Net Plus. Качеството, което очаквахте. По проект нямаме нужда от други играчки. Водата е основно забавление. На програма Еразъм Плюс работят учители и ученици от основно училище Христо Ботте в село Беласица. Изпълнението на проекта е за срок от 2 години, приключва през месец октомври 2020 година. 6 са страните партньори – България, Чехия, Португалия, Турция, Италия и Гърция, обясни директорът на основно училище Христо Ботев, госпожа Анна Андреева. Международното измерение на проекта по нейна информация се отнася до темите на ЮНЕСКО – води и световно наследство на Земята. Целта на проекта е по-добрата информираност за различните начини за използване на водата, изучаване и обсъждане на политики и проблеми, свързани с темата. При изпълнението на проекта всеки един от 6-те партньори представя традициите, постиженията, проблемите в страната си, националните и регионални политики, свързани с опазването на синьото богатство – водата. Всичко, каквото виждате тук в момента, е направено от децата ни от сегашния 7-ми и бившия 7-ми клас и в часовете по занимания по интереси. В училище, без никаква намеса на родители, изцяло от тях и под ръководството на техните учители, най-вече на учителката госпожа Маркова, ръководителката на целодневната група. Това са главните участници и за наша радост те вече са определени, ще пътуват октомври месец в Португалия, 4 от тях, и декември месец в Италия. Готвим се за нашето пътешествие, много сме развълнувани, подготвяме презентации, които ще представим, подаръци за семействата, в които ще спят нашите дечица, подаръци за учителите от училищата, с които работиме, но най-вече се готвим да бъдем активни и така да представим добре селото, училището и държавата. Вълнуващо ли е участието в един такъв проект? Определено да. Какво ти харесва? Че можеш да посетиш нова страна, да познаеш техните обичаи. Трудно ли се изработи всичко, което виждаме тук? Да, положихме много труд, много усилия, работихме всеки ден. Така. Много идеи трябват, нали? Трудно ли беше с идеите преди да се реализира всичко това? Ами идеите бяха лесни да се, нали, да измислим идеи, само че беше по-трудно да ги реализираме. 20 ученици от прогимназиален етап на основно училище Христо Ботев в село Беласица са включени в проекта, но всички ученици от 1 до 7 клас активно участват в реализирането на дейностите. Така колективната работа води до обещаващи резултати и силен почерк на проекта от българска страна. Net Plus. Качеството, което очаквахте.